Аз съм Милена Петрова. Аз съм Дария Пенджурова и ние сме на 11 години. Уча в средно училище Васил Левски, Стара Загора. И ще ви представим стихотворението Отечество любезно от Иван Вазов. Отечество, любезно, как хубаво си ти, как чудно се синее небето ти безкрайно, как твоите картини меняват се омайно. При всеки поглед нови, по-нови красоти. Тук весели долини, там планини гиганти, земята пълна с цвете, небето с брилянти. Отечество любезно, как хубаво си ти. Коя земя от теб е по-пъсна, по-богата? Ти избираш в едно всички блага и дарове. Хляб, свила, рози, нектар, цветя и плодове. На изтока цветлика, на югът аромат. Гориците са пълни с хармония и хлад. Долините с трендафи, гърдите с благодат. Коя земя от теб е по-пъстра, по-богата? Отечество, не си ли достойно за любов? Кой странник без въздишка можа да те остави? Кой има сила твоите картини да забрави? Що нямаш ти? Що липса под синия ти покров? В случай, че Бог би искал Едема да премести и своя рай прекрасен при Емос да намести. Отечество, не си ли достойно за любов? Ти рай си, да, но кой те прилично оценява. Не те познава даже децата ти сами и твоето име свято нерядко ги срами. Какъв ли свят прекрасен теб и още скрито става? Какви ли тайни дремят богатства красоти по твоите долини, поля и висоти? Ти рай си, да, но кой те прилично оценява? Ах, ние живеем в теб, като същи чужденци и твоя дивен вид ни не страска, ни привлича. Рогачи твоите по-много те обичат, по-харно те познават крилатите певци. Но ние не видим нищо. Нам нищо ни не трябва. Доволно е, че даваш покривката и хляба. И ние с тебе, майко, ще умрем чужденци. Отечество, не си ли ти достойно за любов? Отечество, не си ли ти достойно за любов?